След като получи официална номинация за кандидат-президент на Съединените щати, представителят на демократите Камала Харис направи избор и за вице-президент в предстоящата надпревара тази есен. Това е губернаторът на Миннесота Тим Уолтс, съобщиха световните агенции. Заедно с губернатора на Пенсилвания Джордж Шапиро, Уолтс беше един от двамата фаворити на Харис за позицията. Междувременно настоящият вице-президент на щатите получи за кандидатура си като държавен глава подкрепата на над 1900 делегати от Демократическата партия. Предстои Харис да започне и предизборната си обиколка в някои от най-ключовите щати, сред които Пенсилвания, Мичиган, Джорджия, Аризона и Невада.